Останете, защото ние сега ще продължим отново с този път свързано с музика. Първа среща с гръцката група Айрико имаха пловдивските свободолюбиви музиканти, които от години се включват и в масовите протести срещу златодобива на Халкидики. На всички концерти групата напомня за този проблем. Сега вижте повече в репортажа на Таня Матева от Пловдив. Όπου κι αν φτερούγεις, όπου κι αν χτίσανε τη φωλιά, όπου κι αν γελάγεις. Георгия или Гога, Димитрис, Панделис, Йоргос и Толис. Това са музикантите от Айрико. Име, което в буквален превод означава дух, но също така и въздух, свобода. Името на групата идва от песен на известния гръцки композитор Танасис Папа Константино. Избрахме тази песен, защото текстът е много революционен и е свързан с един проблем, който ние имаме на Халкидики. Става въпрос за една канадска фирма, която иска да добива злато от нашите планини, което може да доведе до екологична катастрофа. И ние всички се борим това да не се случи. От 1998 година имаме проблеми. Тогава фирмата, която се опитваше да добива злато, не успя, защото всички жители се вдигнаха на протест. Сега златодобивната фирма е друга, а протестите продължават, включително и с музика. Ние вярваме, че музиката може да помогне. Имаше много концерти, посветени на тази кауза, и много известни гръцки изпълнители се включиха и помогнаха, и показаха, че ни подкрепят. Вярваме, че музиката може да обедини хората в общата ни кауза. На всички концерти музикантите от Айрико носят шалчета, с които напомнят за каузата. Знак на солидарност с хората, които имат подобни на нашите проблеми, искаме да покажем, че се борим за нашата земя. Аз съм родена в Халкидики, обичам района, и ако се случи тази екологична катастрофа, много хора ще бъдат принудени да напуснат, защото няма да става за живеене, и за това е толкова важна тази борба. Или те ще си тръгнат, или ние, защото екологичната катастрофа е неизбежна, ако остане тази фирма. Групата изпълнява песни на известни гръцки автори. Те разказват истории за вечните неща от живота. В тях има и усмивки, и тъга. Завладяващият глас на Георгия, допълнен от звуците на китара, перкусии и традиционните инструменти, бузуки и баглама, успява да докоснат публиката и да я накарат да затанцува. Това са Айрико. Спонтанни, динамични, раздаващи се, готови с музика да защитават позициите си.